Здравейте, хора! Не сме правили клипче повече от месец, просто защото не съм се виждал с Сузи и Елеонора, но днес сме си отдели една среща и след малко ще се видя с тях. И нося една запалка, която бие ток, за да ги изненадам и да качим много клипче. Надявам се да стане много интересно, затова гледайте по-нататък. Запалката ми къде? Ей, къде я съм. И не направим, хайде да запали да видим. Може да... твоите ръце да се действа. Ох! Сега с Сузито, която тук ще се запали от запалката. Сузи, сега кажи, приемаш ли да го направим на Елеонора и ти да ми помогнеш? Да, приемам. Добре. Пак ще ми правиш номер, майка му да е. Пак ще ми правиш номер, майка му да е.